little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross. I'm an albatross. Yeah, Lori said she was fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross. Не знам как да кажа. Ако сте виждали, примерно по детските. Аз като съм гледала детски, сега гледах един много интересен детско, той е като филм, по-точно. Как беше? Fallout ли беше? Fallout? Не мога да се да. Направо много як този филм. И тя, нали, като си беше, не знам, като беше станала катастрофата и имаше един картон и сега ние си направим същия картон. Взимате един такъв дебел лист, това дебел не е от тези тънките. Един дебел лист, но може и два тънки. И ги сгъвате ето така. Залепвате. Това трябва да стане така залепено. Слепилце или тиксо, както пожелаете. Намажете го обилно. Ето го моето лепило. Не знам какво е, се тая. Добре, продължаваме. Сганете сега още веднъж. Така. Зависи колко искате голям размер. Да, аз искам мъничък. Много мъничък. Ето. Продължаваме. Пак го залепете хубавичко. Слепицата. И така. Ето какво се получи. Но аз искам още по-мъничък размер. Искам ето толкова размер. Чакайте мъничко. Ето толкова. Изчакайте. Ето така. Ето толкова голям. Демек още веднъж трябва да го скънем. Зависи кой какъв размер иска. Помнете. Ако искате, можете. Още в началото да вземете просто два такива листа и нали да не ги сгъвате така, а просто да го направите голям. Продължаваме. Залепете го пак. Ето така става и все пак няма да го отваряте. Това е едно дебело картонче, да ви кажа, стана доста здраво и според мен ще трябва да залепите 3 такива листчета, ако искате голямо. Ако са ви тънки листовете и просто не искате нали, да купувате, сложете двойно. Сложете 6 листа, защото да, все пак. Но нищо, те са по 2 стотинки, така че ще ви излезне ефтино. Дори да нямате лепило, ще ви излезне пак ефтино. Най-много едно левче да похарчите. Сега, всеки може по желание да го нарисува тук, където си пожелаем. Но аз няма да го направя. Да, просто не искам. Не смисъл ще го направя, но след клипа ще ви го покажа на края на клипа с новите придобивки. Сега ще ви покажа нещо, което ми е нова придобивка и това, което ще използваме за нашите документи. От двете страни е еднакво. Всъщност не. От тук са свивките, а от тук не са свивките. Затова мисля от свивките да го сложа. Не. От не свивките. Значи това е едно по-точно баща ми го използваше го за работните си пари, защото има работни пари, му дава шефа за камиона, има и негови си пари, нали? Които са на цялото семейство. Да продължаваме. И ето, аз си купих днес едно такова, защото много ми хареса. Имаше и по-големи, обаче аз не исках, защото се сетих, че това ще ми върши работа и това просто ето така.